е групата? Братаница. Братаница. За първа година ли сте в Гови? За първа година. Каква награда очаквате да взема? Не знам. Предполагам, че първа. Откъде е булката? Булката откъде е? Булката от Главиница. От Главиница ли? Да. Да е жива и здрава. А младоженика? Младоженика е като... Аз съм от Главиница. И вие сте от Главиница. Живи и здрави. До вечера. Къде е групата? Групата откъде е? Главиница. От Главиница. Какво място очаквате да вземете? Първо, второ? Първо място. Благодаря. Първо място да вземете. Харесва ли ти да бъдеш карнавал? Да. Да, много. А каква награда ще вземе? Първа награда. А да подскачете малко, да подскачете. Thank you.
А да поскачаме малко, да поскачаме малко.